Кобе, Брат, кой ти звъни? не бе, аз снимам. Брат, аре, дай ми да те такова, да ти силна нещо. Аз снимам по фан сега. Както и да е респаунване. Явно няма. Някой да ме дръпне просто. Не, Аз Шегъл се. Бебе, не мога да се качи там. Къде? Сериозно. Той Не, той е безполезен буфан. добре, бе, стига много време. Той има Матео, ама няма да мога. Май Матео! Шара на пас! Та. Колко та са още има? Gangster Futera. Кой ще му трябва? Аз бежех. Той има какофанто, Talpa di ferro. Катифе. Кадифе. Bandito Bobrito. Бовито. Berber Patapim. Пича има Рейнбоу. Мисля, че има нещо Рейнбоу. Bandito Bobrito. Брат, той има жирафа с Алестре. Има Матео, баш си гръмна. Има Даймонд. Даймонд Джекстън. Оф, брат, трябва ми нещо, което ми дава супер много На мен ми пари. трябва такова бонека амбалабу. Бонека амбалабуцин. Да, за квеста. Аз май знам. Едно жирафа, че е лесно. О, бях там, аз не виждам. Gangster Futera. Обаче базата не. Аре, няма ли тук тук, дето да направим метода. Аре, тук, Какво ще направим? Какво? да стилнем. Елай, тук точно на ръба и тук, дето можеш да скочиш, аз да скоча върху тебе и да Де си зари? до края на мапа. Я изчекам малко. Давай, почивай. Няма да успя. Брат, просто ще го пробвам. Кажете ми, когато има бонека амбалабу. Бонека амбалабу от древно. Ма не е бонека амбалабу. Брат, минаха 10, ти с нас ли играш? Да. Минаха 10 стори бонека амбалабу и си викаш къде е бонека амбалабу. Дюфина за банданина. Да ти кажа, че скоро май няма да има нещо, което е за теб. Cappuccino Assassino. Капучино, аз съм. Bananita Dolfinita.